Разрешението за отсичането е издадено въз основа на извършен оглед на площад независимост и на санитарна експертиза от дирекция Екология, ред и сигурност в община Разград. Причина за изсъхването на смърчовете е гъбично заболяване. Това е една фитопатогенна кандида. Кандида е гъба, която заразява преди всичко и само иглолистни растения, и не само борове и смърчове ели, а и нискостеблени иглолистни растения, като туя комунист, туя смарагд и така нататък, които ние имаме на много места в града, и те са така сериозен елемент от инфраструктурата и ландшафта по-скоро. Тази кандида заразява най-младата, най-свежата част на иглолистите растения, тези, които са тазгодишни леторасти. Попадайки върху тях, тя преминава в цялото дърво. Заболяването протича в рамките на няколко години, ако дървото е доста прораснало, ако е нискостеблено, в рамките на една година дървото изсъхва, защото тази зараза навлиза в под пространството между кората и дървото и така лишава възможността дървото да се храни. И дървото умира. Няма въведена практика за борба с това заболяване и затова дърветата се премахват, каза още Иван Борисов. Режиме дърветата на 4 метра височина, като останалата дебела част ще бъде оползотворена за дървесина, която ще ползваме за паркова мебел, така както направихме и с дървесината от парка, която беше през февруари, потрошена от дебели и мокър сняг. Ще почистим тези дървета и на тяхно място ще поставим широколистни нискостеблени растения, които няма да създават такъв проблем, но екзотиката на иглолистното растение си е съвсем друга и нея няма да може вече да я постигнем. Просто защото трябват много години, а и в урбанизирани терени, каквито са населените места, няма как да бъде извършено обеззаразяване или каквото и да е третиране на тези растения, просто защото е населено место. До петък част от градинката ще бъде затворена за преминаване на пешеходци. Извършено необходимото обезопасяване, за да се гарантира сигурността както на работниците, така и на преминаващите граждани и деца.